паднали от небето, караме си вкъщи, може ли едно благословено дете тук в църквата? Желаем Бог да ръководи живота му, да бди над него, да го пази и след това вкъщи, когато викаме една баячка, какво става с благословението? Кой Бог възхваляваме? Демона или живия Бог? Вижте, демона е много суров. Той в момента може да ти помогне. И дай, той ще го направи сега, ще ти помогне, за да продължиш да му се покланяш, но докато те докара до бесилото. Отидеш ли там, той е приключил с теб. Докато нашия Бог не е такъв, както споменаха братята. Нашия Бог е пълен с любов. Нашия Бог е много милостив и ние сега нататък ще разгледаме дори човек, когато сбърка, съгрешава. Каква милост и любов показва нашия Бог. Нашия Бог е жив и само Той заслужава да го хвалим. Вало, след това Вили. Ако много малко само ще дам като информация, да. Това е може би тема, която може би в бъдеще ще развие близкото бъдеще, защото считам, че ще бъде добре като информация. Освен, че преди хората са ползвали лъжавици и така на гледачи, не знам на как гледаха на Бог, на кафе и не знам на какво. Днес Сатана, не мислете, че ние се модернизираме и Сатана ще остава някъде там. Той преди нас е в модернизацията. Днес, чрез изкуственият интелект, може много по-лесно да имате връзка с отвъдния свят, с демони, с още неща, които ваши покойници, които са умряли, може спокойно чрез изкуствения. За това е създаден изкуствен интелект, но може би ще говорим по-нататък по тази тема. Днес Бог е загрижен както в миналото, така и днес. Бог се грижи. Той е заинтересуван от нас, скъпи приятели. Той е пълен с милост. Той е изпълнен с дълготърпение. Бог гледа на нас като нещо много скъпо, много ценно и Той никога няма да се откаже от нас. Благодаря ти, Вили. Според това, което каза сестра Соня, според Второзаконие 32 глава, за такива богове са стояли буквално демони, казва Божието Слово, и също така в 1 Коринтияни 10 глава ни обяснява същия факт. Техните форми на поклонение са били пропити от експлоатацията, която са оставили хората в голяма духовна и морална тъмнина. Но с какво се различава нашия Бог? Богът на Библията е коренно различен